Здравейте, аз съм Ван Тенчев от Астрафолио. В днешното видео ще ви покажем KM Fit Style. Това е нашата победителка от giveaway и тя спечели безплатно облепяне на нейния автомобил с някои от фолията на CYS. Ками, давам ти каталога да си избереш цвят. Благодаря. Харесало ли си нещо предварително? Ами, в принцип, не мисля да е нещо много крещящо. Тоест изключваме вариантите на електрикови, зелени, оранжеви, червени. Да, определено. А как си го представяш да е нещо по-класическо? Но също време да е екстравагантно. Точно така. Като една жена предполагам, че бързо ще вземеш решение. Аз не съм много сигурна, но съм сигурна в твоите възможности, затова мисля да си добре цяло да ми изненадаш. Наистина? Да. Аз поемам голяма отговорност, ако не ти хареса. Ще го махаш. За какво ще се тръзили? Ще бъде. Наистина, гледала съм много работата ти, доверявам се изцяло. Знам, че ще ми хареса. Добре, мисля, че имам два цвята, между които аз бих се колебал, ако автомобила е мой. Тоест ти ми се доверяваш, ако... Изцяло. Супер! Тъй като ни дадаха пълен карт-бланш да изберем цвят, а тяхното Volvo е бял гланц. Аз много се колебаех между два цвята, ако трябва да бъда честен. Единия беше и е бял сатен перла, а следващия е сребърно с много готин металик ефект. Аз много харесвам този цвят. И в двата варианта ще направим хром дели. Той ще махнем всички хром от автомобила и ще сложим фолио от черен гланц. Та аз мисля в този случай да избера бял сатен перла. Първо, че е много атрактивен цвят. Второ, че в комбинация с черен гланц ще стане много контрастно и според мен ще изглежда много яко. Отделно, сега ще ви покажа, след като е готов автомобила, кое наклони везните да избера бял сатен. Гледайте. Като вече сме готови с автомобила, ви обяснявам какво направихме. Облепихме абсолютно всичко бял сатен перла. Хром делиите. Намахнахме хромираните елементи, както може да видите, всичко е в пиано лак, както отстрани лайсните, релингите на тавана. Както ви обещах малко по-рано, ще ви обясня кое наклони везните към това да избера бял сатен. Надявам се много да им хареса, очакваме всеки момент да дойдете да видим тяхната реакция. Фактора е този, че когато отворим вратите, от вътрешната страна фалцовете на автомобила са бели. Ако го бяхме направили сив, щеше да изглежда също много як, много обемен, но това, че отвътре е бял и не е неутрален цвят като черния, на мен лично нямаше да ми хареса. Така че в тази комбинация за мен е топ. Надявам се много и те да го харесат. Гледайте. Я да видим кой е дошъл. Добър ден! Вечер! Добър вечер! Си ден ще да кажа, то си е вечер. Това е вашия автомобил. Черен харесва ли? Не лошо. Нали искаш да има и нещо черно? Добре, бих искал да ти дам на тебе бутончето, да се натиснеш, аз ще да включа машината. Благодаря. Добре. Кое от двете? Ми натиска едното, при едното ще тръгне да се прибира, при другото. Давай, задържай. Ако искаш, мога да спуснеш бутончето. Не, много добре. Има два варианта на реакция на клиента. Или просто се остава без думи, или почва да скача и да крещи. Без думи. Харесва ли ти бялото, което сме ти избрали? Много, да. Много ми харесва. Някакви забележки имаш? Не. Чакай да го гледам, ма не. Почвай да ти дам една лупа, ако искаш. Мале е скандална. Благодаря много. За нас е удоволствие. В крайна сметка, ако беше пуснала тото, може би ще спечелиш тото, ама ти участва в нашия giveaway и спечели само това. Това е достатъчно. Ако трябва да бъда честен, си мислихме огледалата ти да бъдат черни, но всъщност сиви са много яки. Много благодаря. Регистрационният номер харесва ли? Ти можеш да си караш с него легално. Да. Това беше. Чао.